Казвам добър вечер и добре дошли на депутатът от БСП Явор Божанков. Благодаря ви, че сте гост на Опорни хора. Господин Божанков, има ли изход от ситуацията, в която се намираме, защото изглежда все по-трудно? Няма да ситуация без изход, има различни алтернативи. Коя е най-добра за страната е... Коя е най-добра за страната? Правителство на малцинството с плаващи мнозинства или предсрочни избори? Виждате нападките между Продължаваме промяната, Има такъв народ, продължават с пълна сила и тук става въпрос за корупция, много милиарди. Първо трябва да отговорим коя опция не е добра за държавата, за да стигнем до тази, която е добра. Не е добра опцията нова спирала от пресрочни избори, защото част от проблема в момента е именно тази една година, в която имаше множество служебни кабинети. Ако я нямаше тази ситуация, сега щяхме да имаме реализирани инвестиции по плана за развитие. Ние нямаме още започнати проекти. И ако продължим, пари, скоро няма да получим, ако продължим с спирала от избори, давам пример, за да приемем този план и той да започне да действа, ние имаме ангажимент като държава да променим немалко законодателни актове. Ако 20. Няма действащ парламент, това няма да станеш, минат още доста месеци. Е, къде ще се намерят тези 12 души? Като ви казвам, не е хубаво да ги гледаме като бройка, но е факт, че трябва. Да, това е маниер на работа на Борисов, който казваше, аз ще дам толкова народни представители, за това ще взема, ще дам, нали? Той си ги търгуваше като куфари народните представители. Всеки има глава на рамените. Момента е особено сложен за държавата, отговорността да управляваш е огромна. За нас би било много по-лесно да сме опозиция. Сега плащаме висока цена и сме наясно с това. Но не е въпроса дали искаш да управляваш, а дали отговорността го изисква. Да, тя го изисква. Макар, че момента е много труден. Ние заварихме държава с безпрецедентни нива на корупция, администрация сраснала с икономически оператори, които са сраснали с бившата власт, и на целия този фон няколко кризи, инфлация, война. В тази среда е трудно да управляваш. Да, от почти половин година ние сме на власт, немалко се направи, но и много неща останаха неизпълнени. Ето, например, в съдебната реформа. Жесток, и за това сега ще говорим, но кое така жестоко скара Има такъв народ и Продължаваме промяната, за да се стига до тези упреци? Аз имам един свой прочит. Пари, власт, позиции, виждате, всичко се случи като че ли след БНБ. Грозен разговор, но този разговор не го виждаме за първи път. Помните, в няколкото кратки мандата Има такъв народ, бяха скарани с Демократична България. Вадиха бележки, листчета. Сега става същото и на шега казвам, това е като развода между Джони Деп и Амбър Хърт, в който се вадят някакви лични истории, лични разговори, лични кореспонденции, бележки. Не е достойно първо за държавни мъже и първите хора в държавата да го правят, и е безотговорно, защото приоритет, независимо кой от коя политическа сила е, дори да си опозиция, трябва да е една тема. Доходите на хората, икономиката, ръста на цените и как ще преминем през това предизвикателство. Ама оставаме с друго впечатление, че всичко е за пари, всичко е за власт. Сега вас притеснява ли ви това, ако наистина Кирил Петков някъде нещо е договарял по вашата червена линия, Република Северна Македония? Да го изчистим този въпрос. Не може Кирил Петков да вземе такова решение. Той никога не е давал сигнал, че ще го вземе еднолично. Темата е извън обсъждане. Единственият, който може да вдигне ветото върху Северна Македония, е Северна Македония, която се изпълни ангажиментите. Това е консенсус между управляващи и опозиция, между президент в цялото българско общество. България е взела ясно решение, то не подлежи на преразглеждане. И министър-председателя е длъжен да води преговори, да отчита постигнатия прогрес или липса на прогрес пред Народното събрание, но друго той не може да направи. И тезата, че Северна Македония, видите ли, Има такъв народ, са напуснали коалицията заради нея, тя е абсурдна. Червена линия, какво според вас? Червена линия на БСП, която и ние също няма да прекрачим. Заради близо 4 милиарда ли? Ние не сме в позиция да хокаме в кавички нашите партньори, защо един иска постове, друг искал пари. Факт е, че разговора се върти около пари и постове. Но по силата на вота на нашите избиратели, ние имаме такъв процент, че нашите народни представители са 26, управляваме няколко министерства
И това, което можем да направим и зависи от нас, е да дадем пример как се прави. Много хора, както и Трифонов каза, аз не съм политик, все едно е повод за гордост. В такава тежка криза, когато си поел отговорност за управлението на държавата, се иска да си политик и ти си политик, когато си в управлението. Вие чудихте ли се, че господин Балабанов не показа тази бележка, слизайки от влак или няколко дни след това? Да, и е пазал и месец е ясно, и половина. Да, два месеца той си е държал тази бележка в джоба, но не е това важно. Не за първи път се вадят такива бележки. Аз остро осъждам поведение типа махленска свада и то, което се разиграва по медиите. Абсолютно недопустимо. Та казвах, какво можем да направим? Ние можем да дадем пример. БСП никога не е била повод или причина за скандал, предсрочни избори, интрига, борба за постове или разпределение на средства, това, което наблюдаваме в момента. Какво правим ние? Когато в нашите министерства сме заварили нещо нередно, както потъналите 400 милиона за ремонт на язовири с един ремонтиран язовир, експото в Дубай, ние даваме съответните сигнали на обвинението. Когато обвинението не действа, предлагаме промени в законодателството, които да преодолеят това бездействие. Господин Ето това Божанков, можем да направим. Ние вот на правим. Доверие вариант ли е? Защото видяхте, опозицията няма да внесе вот на недоверие. Опозицията не иска избори, защото знае, че не може да управлява, защото знае какъв тежък негатив е в този период да поемеш управлението на държавата. Вот Борисов е абсолютно наясно с това. Ами, ако опозицията иска, тя може да атакува. Вот на доверие вече е решение на министър-председателя дали ще поиска от Народното събрание. Аз не мога да го кажа от негово име. Но е факт, че опозицията получава периодично този въпрос, защо не го внесете, и те нямат добър отговор, защото не искат управлението в момента, и то е очевидно. Бре, как ще мине тази актуализация на бюджета? Защо, как ще работи парламента? Когато виждате два дни, едва му се събира кворум, за да започне заседанието. Политиката не може да е заложник на емоции. И аз затова казах, че не политици, когато правят политика, те са подвластни на емоциите си. Няма значение дали Слави Трифонов харесва Кирил Петков, или дали харесва Христо Иванов, или дали въобще тези хора се харесват. Може би и БСП не харесва много хора в това Народно събрание. Сигурно е така. Но по силата на вота на нашите избиратели на Конституцията, това са избраните политически формации. Е наш дълг и отговорност да работим с тях, ако искаме държавата да има управление в този момент. А искали ли сте да падне? Има такъв народ да се отеглят, да падне това правителство? Защото Ива Митева го каза, питах Александър Симов, той каза, не знам за мои колеги и вас ви питам. Някой ваш колега от парламента, депутат от БСП, да е срещал госпожа Митева и да е казал, но моля ви се, изтеглете се. Разторете коалицията, не издържаме повече. Пак казвам, няма да сме част никога от причина или повод за интриги, за такива разговори, които после продължават, ама Явор Божанков каза, че ема какъв е вашият коментар. Моят коментар е, че пред нас в момента има една голяма цел и ще е недопустимо, неприемливо, ако не изпълним, това е да актуализираме бюджет. Как? Откъде гласове, когато в ресорната комисия видяхте какво се случи? Тук ще се види на каква висота са всички 240 народни избраници, защото в тази актуализация на бюджета влизат увеличените средства за българско производство, за земеделието, намаленото ДДС за топлоенергия, за топла вода, за газ. Влизат облекченията за горива 25 стотинки на литър. Много важна актуализация на пенсиите. От 2000 лева максимална пенсия до края на годината тя трябва да стане 3500. Кой народен представител и с какви мотиви ще гласува срещу тази актуализация, ще видим в зала. И ако някой го направи, той ще носи отговорност и за своите решения. И в социалната част ще получите подкрепа и от Има такъв народ, но то няма как да се случи само Почертам, в социалната че част. Абсолютно невъзможно израз на тежка некадърност да кажеш, че ще подкрепиш социалната част, но няма да подкрепиш приходната част. Ако в момента гласуваме увеличение с 26% на пенсиите, на някои от тях, и няма в приходната част тези средства, откъде ще дойдат? Това казахте ли го на вашите доскорошни партньори от Има такъв народ? Смятам, че това е азбучна истина и всеки трябва да е наясно с нея. Вие участвахте ли в писането на този законопроект за КПКОМПИ или това е идея на Демократична България? Не, това е ангажимент залегнал в коалиционното споразумение. Защото стария орган е абсолютно неефективен. Припомням, че той
при своето създаване катастрофира месеци по-късно в корупционния скандал с прословутите тераси на един от бившите шефове. Този закон никой няма съмнение в обществото и този орган, че не е дал резултат, е абсолютно неефективен. Ние чухте госпожа Атанасова преди вас. Да, тя каза, че бил противоконституционен на места новия текст. Да, затова ви питам, имаме, дали сте участвали? Като имаме предвид ГЕРБ какъв проект за конституция бяха внесли, аз не разчитам много на тяхната експертиза, особено по отношение на Конституцията. Те бяха предвидили проект, в който законодателна инициатива има главния прокурор. Аз припомням, че този техен законопроект, чийто баща беше, предполагам, Дани Кирилов или някой от техните силни експерти в правото, беше буквално обект на подигравка в обществото, особено в юридическата общност. Така че не разчитам на тази оценка. Не, напротив, не мисля, че има нещо противоконституционно това, което съм видял в законопроекта. А как ще работи? По-добре ли ще работи КПКОНПИ? Добре ли е комисията да бъде оглавявана от Бойко Рашков? Защото пък чухте от Има такъв народ какво казаха. Бил слаган там, колкото и грубо да звучи, защото вече бил стар и не е могъл да направи реформата в МВР. Трябвало да бъдат уволнени едни 7000 души, пък били уволнени към този момент 2000. Моето лично мнение, мога да кажа какво е, нашата група не е взела своето колективно решение, за да я ангажирам, но личното мнение е, че Рашков е показал, че има смелост да се изправи срещу мафията, нещо, което малко хора сякаш в България притежават. Видя се и, че когато излязоха толкова факти за автомагистрали и за факта, че пари са изнасяни в чували, теглени на каси от магистрала Хемус, нещата стигнаха по линия на обвинението до там, че пак един малоимотен, незначителен сламен в човек. Икономическо отношение субект се оказа единствения виновен. Очевидно има нужда да се създаде нова структура. Предложили сме такава. Тя има разследващи функции, има реални инструменти да работи. Според нас това е задължително да се случи. Ще има ли резултат от така разделената комисия? Аз съм категоричен, че да, ще има резултат. Защото чухте от Ива Митева, която каза, че това било абсолютна глупост. И тя каза, че било противоконституционно. Ами, че имало много проблеми в този законопроект. Че си били замълчавали, когато трябвало да говорят. Без да отправим критика към колегите, ако не искаш едно нещо да се случи, винаги можеш да намериш повод за критика. Но ако искаш то да се случи, можеш или да помогнеш, или да предложиш свой вариант. Такъв вариант не съм видял от колегите, така че е лесно да кажеш, ама то това е противоконституционно, както и госпожа Деслава. То не работи, да. Ама това е все пак досегашния ви коалиционен партньор, има такъв народ. Да, ако в крайна сметка тази коалиция е дошла с два ангажмента на власт. Да премахне ГЕРБ от власт и да води ефективна борба с корупцията. Видя се, че колкото и сигнала да изпратим, колкото и стотици милиони да се окажат неправомерно похарчени, няма ли орган, който да разследва и то законово корупцията, няма да има и резултат в борбата с нея. 5 месеца, ако си избран, включително Има такъв народ, са получили доверие заради ангажимента си в борбата срещу корупцията. Ако ти 5 месеца си участвал в този процес и на 5-я месец казваш, ама то това не е хубаво и нямаш нито алтернативен законопроект, нито пък някаква друга работа свършена, защото колегите могат да ви посъветвам да видят как сега звучи много нахално, но как го прави БСП в собствените си министерства, колко сигнала сме изнесли и да погледнат те колко са изнесли в техните си министерства. Пример давам регионално развитие, където са немалко икономически интереси концентрирани на бившите управляващи. Колко от тях са засегнати в момента и Има такъв народ, колко стари в кавички далавери, нали казано на жаргон, са изнесли в публичното пространство. Искал ли е Гроздан Караджов да даде тези пари, които са свързани с ГЕРБ, с фирми на ГЕРБ? Заради това ли стана всичко? Някои ти казахте корупция, корупция, първо, борба нормално с е всеки корупцията министр... и тук излизат ни 4 милиарда. Да, всеки министър е нормално да търси максимално голям бюджет за неговото си министерство и решаване на проблемите. Факт е, че министър Караджов беше изправен пред една ситуация, в която заварва едни стари договори разписани и има две опции. Да спре пътната поддръжка, което би струвало буквално загуба на човешки животи, или да продължи тези договори с ясното съзнание, че те нито са добри, нито са сключени
качествено от старата помните, власт. Дори тоест, на вас ви беше неудобно, че трябваше да има санкции от страна на парламента, чисто юридически. Да, неудобно. Това правителство беше изправено, включително министър Караджов, който в тази част, аз го разбирам напълно, пред грешка, по-голяма грешка и най-голяма грешка, три грешни решения, той трябва да намери най-малко грешното решение с оглед интересите на държавата и това всички заедно го търсихме. Естествено е, пак казвам, всеки министър в сектора си да търси повече средства. Аз не намирам скандал. Но обвинението беше, защото тези разговор. Пари били предназначени за фирми близки до ГЕРБ в строителния сектор. Една голяма част от строителния сектор, действително обществените поръчки, анализите показват, че голяма част от тях са печелени от една фирма и не е имало конкуренция. Факт е, че тези фирми ние помним с какво качество и как се е строяло и никой няма съмнение, че корупцията е фактор в целия този процес. Но пак казвам, това е процес, който не може да бъде реформиран и стопиран за 5 или 6 месеца в държава, която 12 години не просто е работила с мафията, а е била буквално превзета от мафията. Господин Божанков, утре какви въпроси ще бъдат поставени на Националния съвет на БСП? Този въпрос, да речем, предложението на Има такъв народ, с мандата на Има такъв народ, да се гласува от друг премиер. Такъв въпрос не стои в правния мир, защото е в правомощията на президента, ако се стигне до там, да реши на кого да връчи третия мандат. И няма как Има такъв народ са получавали два пъти мандат. И то от позицията на втора, на първа политическа сила, те знаят какъв е конституционния ред. Никой не може да предполага и да гадае какво решение ще вземе президента в тази ситуация и този разговор е излишен към настоящия момент. И на финала на нашия разговор, въртят ли се някакви имена в БСП за тези освободени позиции? Ние те първо трябва да видим как ще бъде и гласувано, защото нали с едно гласуване се гласува оставка и назначаването това, на нови. Това, което се върти в БСП и то 24 часа 7 дни в седмицата, една тема и тя е как ще актуализираме доходите на хората и ще изпълним основния ангажимент, заради който сме в това народно събрание, а именно така да никой не обещава, че тази криза може да изчезне, че войната ще спре и това зависи от нас. Но от нас зависи да разпределим тежестта на кризата справедливо и солидарно между хората и точно това правим. Добре, за имена времето не искате да ми кажете, но поне ще говорите ли с опозицията да ви подкрепят, въпреки че те са категорични, че няма. И от ДПС, и от ГЕРБ, а и не мога фактически да ви кажа имена. Това, което наистина искрено искам да кажа, е, че от нас зависи да направим въпросната актуализация. Това за нас е тема номер едно и всичко е второстепен въпрос, защото в минали кризи, както и в COVID-кризата, едни фирми генерираха милиони, едни хора станаха богати и накрая работещия човек плати сметката. Ето това няма да допуснем да се случи при никакви обстоятелства в момента. И е наш приоритет. Ако някой е решил да провали актуализацията на бюджета, той ще носи отговорност. Но със сигурност БСП няма да е, пак казвам, нито повод, нито причина държавата да влезе в такава ситуация. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Явор Божанков от БСП пред опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.